Пристига на 280-300 хиляди километра, изведнъж става 80 и я пускаме да се продава, точно така. Това е българския пазар на автомобили. Добър ден! Отново съм аз. Влизаме в сайта на Car Vertical и направо съм заредил един репорт тук. Имам една кола, която се продава в българските сайтове. Колата, която се продава из българските сайтове е едно мерцедесче, а именно това е Mercedes E220. Я да погледнем така на снимчиците. Тези снимки мисля, че са от Германия най-вероятно или от там, откъдето е внесена. Няма много снимки, както виждате, но не е пълно, не е изцяло. Още ни снимчици. Интересно. Виждате ли как може да има много снимки? Ето вижте мотор с отворен капак, не знам си какво, не знам си що. Добре, полудигитален е този дисплей. Километраж. Тук километрите са 86 000. Обръщайте внимание на тези дребни детайли. Окей, имам ли още снимки? Не. Пазете се! Превозното средство е използвано като такси. Виждате ли за какво става въпрос? Значи, Car Vertical имат една функция, която направо засича таксита. И ако някоя кола е ползвана като такси, ето вижте какво има. Такси, намерен е запис. Затова направо отиваме на одометър, защото щом е такси, трябва да се види това нещо. И така, започваме 2018, така, ето вижте, расте 280 хиляди километра и изведнъж махаме 200 хиляди километра, значи тя както си е била такси, изведнъж спира да е такси, затова изчезва 200 хиляди километра и отиваме на 80 хиляди километра, 84. И така, в България пристига на 290 хиляди, 280-300 хиляди километра, изведнъж става 80 и като вече стане на 110 хиляди, ето на 107 хиляди километра е пусната да се продава, я пускаме да се продава, точно така. От Швеция е пътувала количката, Швеция е извършена проверка, Швеция, воля е ходила и в Латвия. Сега пак и в Латвия, имало е застраховка, каква е тази застраховка? Каско. Добре, до 21 година е била по чужбините, на Горбет и 24-та края се връща в България да намери истинския си собственик. Така че който е собственик на тази кола, ще бъде собственик на едно такси. Превъртяно такси. Но да, това е с две приказки. Това е българския пазар на автомобили. Това е. Общо взето, проверявайте автомобилите си преди да ги закупите в сайта на Car Vertical. Може да използвате промокод DIV за 20% отстъпка или направо да го вземете през линка в биото ми. Да, това е. Колко разконспирирах вече. Толкова хванах, че те ще почнат, като ида в някаква автокъща, ще вземе да ма гонят вече.